здравите основи на родолюбието и патриотизма, на морала и ценностите, на духовността и традициите. На грижата за отделния човек, защото неговата победа е важна, не на една или друга партия или личност. Нека работим така, че да дадем надежда и поводи за гордост на всички българи. Да възвърнем тяхната увереност, че сме на прав път. Да дадем заявка за по-добър и достоен живот за всеки. За съжаление, днес много наши сънародници живеят под прага на бедността. Възрастните хора, които получават недостатъчни пенсии, хората в неравностойно положение, стотиците хиляди безработни и семейства, които се борят с трудностите въпреки минималните доходи. Всички те заслужено очакват от държавата солидарност и подкрепа. Не бива да се самозаблуждаваме, че постигането на добър стандарт на живот става бързо и лесно, особено в период на световна криза. Но без мерки за подобряване на бизнес средата, за инвестиции и предприемачество, за просвета и образование, за модернизация и ефективност, добро управление на публичния ресурс, ще изостане още повече. Естественото желание днес е стабилност, държавност и перспектива. Искаме демокрация, върховенство на закона и правила за всички. Но за да вървим напред, трябват работещи институции. За да има растеж, достойни пенсии и доходи, за да подкрепим социално отговорната, а не олигархичната икономика, за да изградим ефективни институции, трябва политически кораж за реформа. Отказът от реформи и реваншизмът са най-прекият път към крайна нестабилност. Доказателство за това са последните 2 години, в които се смениха 5 правителства и 3 парламента. Нека политиците покажат здрав разум и национално отговорен подход и да оправдаят очакванията на гражданите за стабилност и развитие. Да покажат, че служат на обществото и работят в полза на хората. Да решават кризите, а не да ги задълбочават. Да търсят съгласие и резултати от националните приоритети. Единственият път напред е да решаваме проблемите си, а не да ги отлагаме. Целта на държавата трябва да бъде общият напредък, постигането на прогрес и благосъстояние чрез общественото и солидарно усилие на всички. Важно е да чувстваме да се развиваме и да просперираме заедно и по правилата, а не за сметка на други. Винаги да помним, че демокрацията не е цел за постигане, а процес на постоянно отстояване на принципи и ценности. Нека новата година бъде по-добре за всички. Хората почувстват прогреса. Активното гражданско общество, стъпване на ясни демократични позиции, е гаранция за успех и дава увереност да гледаме напред с надежда. Народът е наясно със състоянието на държавата. Има обществена подкрепа и очакване за реформа. Бездействието по време на криза е опасно и недопустимо. Трудностите трябва да ни сплотят и да ни мобилизират още повече. Доброволци, дарители, предприемчивите, активните граждани ни показаха правилния път. Заредиха обществото с оптимизъм и доказаха, че собствени сили можем да успеем. Имаме и цел, и идеал, и посока, зададена от апостола и възрожденци. Постигнахме немалко. Демокрацията, свободата, интеграцията в Европейския съюз и НАТО са безалтернативни придобивки за българите. Но те са и отговорност. Членството в Европейския съюз не се измерва само с еврофондове, а преди всичко с споделените ценности за законност и човешки права. Демокрацията се отстоява. Просперитетът се изработва. Свободата е безценна. Днес българите могат свободно да пътуват, учат и работят по света. Имаме една активна, глобална българска общност зад граница. Те са истински патриоти, обичат родината си и сигурен съм, много от тях ще се завърнат, защото сме народ с здрав корен. Българската история, природа, култура и традиции,
толерантност и гостоприемство са нашето богатство, с което се гордеем. Нека да го съхраним за следващото поколение и да го покажем на света по един достоен начин. Скъпи сънародници, тази вечер всички, заедно с близките си, посрещаме с надежда новата година. Да си пожелаем да сме здрави, да живеем и успяваме заедно, да преследваме и постигаме мечтите си. Нека стоплим сърцата на нуждаещите се от помощ и подкрепа. С вяра и милосърдие, с внимание и грижа да подкрепим всеки в нужда. Нека новата година донесем всички сънародници, където да са по света. Мир, любов и благоденствие. Честита нова година! Това са назначения това. This is